обичаш, кажи. Кажи в кой си влюбен, мен, моля те. Петре, кажи ми, мен. Кажи ми в кой си влюбен, копеле. Кажи ми най-накрая. Моля те, кой избираш? Петре? Петре? Петренце, слушай ме, мен. Що не ми говориш? Говори ми. Не се мърдай. Кажи ми. Какво? В кой си влюбен? Бех. А сега? Не си въобще влюбен. Добре, за зрителите на Българска национална телевизия, какво ще кажеш? Стига да мен, кажи им в кой си влюбен. Сапунката трябва да продължи. Пепси! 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 Кажи нещо за зрителите, мен. Стига грубиян такъв. Кажи нещо за приятелите си, аз това ще им го прата. Кажи им какво мислиш за тях. А? Живи здраве. Какво? Живи здраве. Само да са живи и здрави. Добре, кажи им в кой си влюбен. Незабавно. Кажи им. Скъпи приятели, тази трагична картинка трябва да видите. Пепси изпи 6 бири днеска и се намира в това си състояние. Не бъдете като него.